Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Грани. Също така за хората, които не знаят, в Ozone BG има Weekend Warriors и може да намерите вашата любима игра, книга, филм и така нататък с отстъпка. А използвайки промокода PACTA-WW ще получите допълнителни 3% отстъпка. А сега отиваме в офиса, където бос ще бъде бабата, а ние трябва да избягаме. Окей! Трябва да бъда много внимателен, защото картата е наистина много малка и като цяло лесна, но когато не знаеш откъде ще ти изскочи дявола, става много лошо. Така. What? Мале, не! Помощ! Паднах под туалетната! Ужас! От тук няма изход, обаче, а има. Ху! Добре, аз помня, че имаше нещо, обаче... Нещо не го видях. Нека започнем с претърсването. Тук няма как да има нещо. И тук няма. Добре. Чакайте да не ми дойде отзад. Това е сейфа. Добре. Мале! Каква е? Край! Край! Ние сме рип! Ние сме рип, момиче! Отиди я преби с тази голяма ръка! О, не. О, не. Какво става, бе? Бабата се бъгна и не може да влезе ли? Много ми е чудно, защо ти е толкова голяма ръката? Какво ли правиш с нея? Добре, дори капан не постави. Уау! Тук извадих огромен късмет. Чакайте да претърся тази стая. Добре, бе, защо няма нищо никъде? Навсякъде е празно. Бабче! Какво носиш, ей пич? Я да видя. Не мога да видя. Демит. Добре. Ето я бабата. Трябва да мина в другата туалетна да прегледам какво става. Но не и сега. Там има чук. Него мога да го използвам за горният етаж. Мале, направо изтръпнах преди. О, адидасче! Браво, браво, имаш вкус. Супер. Тук имаме ключът към сейфа. Ей, сега ще се върна за него. Само нека струша. Тук това е струшено. Значи долу може да има дъски. Не знам. Сейф ключът вземам. Чакайте да не падна на бабата на главата са. Опаля. Много хора на много малка карта. Ей! Изрут! Ще успея ли да вляза и да извадя това, каквото е в сейфа? Докато бабата излезе. Бързо! Добре, ки картата! Отиваме нагоре! Тази баба не знам какво се опитва да направи. Но... Тук физиката на играта е много по-различна от останалите игри. Така че може да се минава през стените свободно горе-долу. Добре. Аз обаче днес ще сънувам това момиче. Просто... Какво ти е на ръката, бе? Ужас. Тук май само кик картата липсваше. Ами, който желае, нека напуска. What? Още нещо липсва. Ау, долу трябва да срежем онова. Да, добре. Значи, скоро ще напуснете. Не сега. Този пич какво? Арбалет държи. Добре. Ето я палата. Трябва да намерим само клещите. Мога да се обзаложа, че те ще бъдат в туалетната. То нямаше къде просто да са другаде. Нека видя тук какво липсва още. Липсва кий карта. И само това. Нагоре пък липсват само клещи. Чакай. Ето от тук. Добре. Кръц. Така. Това е оправено. Вземайки картата. Насам бе, човек. Ехо! А така. Ева насам. Охо! Ти имаш и много сладко прилепче, бе. Ех, а искам да ти го открадна. Край. Ей, взех ти прилепа, вече е мой. И... Вуаля. Свободен си. Можеш да напускаш, свърши си работата за днес.
Баба те освобождава. Аз обаче ще отида и да проверя дали всичко е наред горе. Окей, вратата и тук е отворена, така че просто сега ще поскитам до края на играта, за да получавам по 15 долара. За първи път ще играя кемп картата. И съм грани. Хайде, мили мои дечица, защо не отидете на лагер с баба си? Сега ще ви изяде. Тя е мръсен канибал. И така, буден съм. Окей, тук имаме ключ. Нека видя къде са вратите. Ето там имаме една врата. И там също. Което значи, че някъде тук трябва да поставя капани. Проблема е, че има адски много пространство. И те могат да се разминат без никакъв проблем. Тъй, че по-скоро трябва да бъдат на някакви изненадващи места. What the fuck? Добре. Влизаме в къщата. О, този бич можеш ли да го убил тук? Колко сладко щеше да ми дойде. Добре. Ева тука бе, приятел! Сам се заврява в мен. Почивай в мир, приятелю. Добре, нека сега скачим и на горният етаж, за да разгледаме къщичката. Да видим колко стаи има. What? Само две? О, има изход. Уу, кой се крие тук? А. Това. Тази къща е обладана от духове. Уоу. Значи аз не съм най-опасното нещо тук. Демит. Дори баба я е страх. Ето, че има още стай, само че тази не се отваря. Тук има още един изход. Има ключ. Нека поставим едно капанчето така. Ако някой тръгне да бяга случайно от тук, да няма къде да се измъкне. Това обаче май продължава. Еми, бай бай мен. И ти загина в опит да спасиш приятеля си. Съжалявам много. Абе, чакай бе. Това значеше ли, че няма живи хора? О, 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 о! Един живна! Някъде! Роди се ново дете! Ха-ха-ха-ха. Мисля, че го чувам на втория етаж. Вижте колко е злобна бабата! О, още 4 човека! Още за убиване! Един! Двама! Трима! О! О, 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 о! Това ще бъде най-добрата! Квадра! Квадра! Боже мой! Боже мой! Какво ги направих? Аз съм най-добрия сериен убиец! А тази врата потвърждава, че в тази къща има духове. Охо. Здравей. Здравей, друже. Къде си мислиш, че отиваш? Добре. Още веднъж убих. О, разпадна се горкичкият. О, здравей, момиченце. Искаш ли да си поговорим? Понеже си момиче, няма да те убивам веднага. Хайде, първо ще направя нещо друго. Няма на къде да бягаш. Няма! Поева в грешна посока, миличка. Ела насам. Чакай, там може ли да се измъкне? О, знаеш какво да правиш? О, каква мръсница си! Я, умирай веднага! Направо си седна на прозореца, уоу! Добре! О, мимито! Здрасти! Ела тук са! Ела! О, кой ще умре от двамата? Все някой ще умре, този тича назад! Bye bye, my friend! Нямам идея колко човека убих до сега. Но може и да мина 10. Я гледайте как ми затваря вратата. Ах ти гад такава.
Ох, зави ми се свят, колко още ще се въртим в кръг, боже мой, това е безмислено. О, влезе още един човек. Още едно момиче. Нямам време! Еми хората, тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да затушите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!